На протести излязоха служителите на Националния осигурителен институт. Акцията се проведе в цялата страна, а причината е бюджет 2023. Работещите в администрацията не са доволни от така предложените разчети в него. Те настояват за 30% ръст на възнагражденията с задна дата от 1 януари 2023 година. На 25 май, когато направихме предварителната стачка, явно депутатите и управляващите не ни обърнаха внимание. Ние държим на това, което сме казали, заявили, което искаме и продължаваме да искаме. Но ако и този път не ни обърнат внимание, продължаваме вече с наистина ефективни стачни действия, което означава, че спира работа НОИ, няма плащане на пенсии, обработка на пенсионни досиета, няма обработка на обезщетения за безработица, няма обработка на болнични. Така че управляващите да видят, че без тази институция и с тези никакви пари, да кажем, никакви заплати, не може да се живее. Ние също храним семейства, имаме деца, искаме да живеем нормално. Към този момент около 1100 лева е стартовата и месечната заплата на служителите в НОИ. Те настояват заплащането им да отговаря на квалифицирания труд, който полагат. Тези пари са изключително недостатъчни. Реално погледнато при 700-800 лева минимална заплата за един човек, който няма, има само едно просто средно образование, тук е специализирана администрация, която да ви кажа, че за една година никой не може да навлезе изведнъж в нещата. Ние искаме 30% на този етап. И това е нещо, което ние сме си го заработили в годините. Ние не искаме нещо, което не сме го заработили и седим просто и нищо не правим и искаме едни пари. Няма такова нещо. Къртовски е труда. Протестни действия са предвидени и на 14 юли, петък, от 7.30 часа преди началото на работния ден пред сградите на администрациите.